доставете ми, господин Павлов, 10 единици. Аз казвам, окей, ще ви доставя, подписваме, вие и аз, и се ангажирате вие към мене. И аз след това тази инвестиция, която правя, тя вече е обща инвестиция. И вие имате отговорност. И както сега се получава, Боташ си търси парите. Ние щяхме си ги търсим от тези, където бяхме се подписали връщи оферти и бяхме разпределили тези количества. Газопровода, който идва от Иран, с трансанадолския газопровод, който е връзката от Азербайджан, Турция наистина се явява като газов хъб. Ущърб на българския интерес, ущърб на интереса на българския народ и на българската държава. Да се прави такъв договор с инфраструктура, която докарва, може да са 300 милиона, но при пълно натоварване, тук пак по публични данни, просто сметки, може да изкарва дори само от транзитни такси над 500 милиона евро. Т.е. по 1 милиард годишно може да изкарва. Хипотетично, разбира се, ако пълно натоварване направи. Здравейте, будни българи! Днес пореден епизод на подкаста на Будители. Ще си говорим по, може би, една от най-горещите теми, която стои в обществения дебат, а именно посещението на Борисов при Ердоган, поведението, дали това е свързано с българските газови връзки, газови доставки. Ще си поговорим и за скандалния договор Боташ и за това какво всъщност се случва в геополитически аспект за България. На гости, разбира се, имам изключително интересен гост. Това е Пламен Павлов, който е председател на Българската газова асоциация. Той има, разбира се, много повече специални познания, които никой от нас няма в връзка с газовата карта, с участието на България в изграждането на тези газови връзки и заедно с него ще опитаме да направим един, макар и непълен анализ, базирайки се само върху публично достъпната информация, за да ви запознаем с възможните сценарии, които, по мое мнение, не са в полза на България и на българите. И така, започваме с анализ на събитията, които са публично известни. Всички видяхме последните дни една снимка. Как Бойко Борисов е до президента на Република Турция, Реджеп Тайип Ердоган, когато те се водят за ръце, което някак много рязко, за мен поне, се отличава от предходно поведение спрямо Борисов. Как мислите, господин Павлов, това има ли значение? Въпросът ви е много различен от моите компетенции, защото вие казахте, че да, аз разбирам и съм в компетенциите си на човек, който се занимава дълги години в газовия сектор. Това, което видяхме, обаче не е в моята компетентност, но въпреки това ще споделя като всеки един българин, който му прави впечатление какво медиите показват, защото ние първо не виждаме всичко, второ едва ли разбираме какво говорят. Извинявам се за прекъснато. Аз ви познавам не само като председател на Българската газова асоциация, и като един буден българин, който има позиция публична по всички важни за България и за българите въпроси. Така че, добре, като буден българин, какво ви направи впечатление? Да, благодаря. Да, будем българин, защото имам 3 деца, имам 4 внука и съм сериозно обезпокоен от това, който ни се случва толкова години. Но се върнем на вашия въпрос. Аз като човек, който наблюдава какво се случва в България, в Балканите, в Европа, наистина съм много впечатлен от начина, по който бе извършено посещение от един обикновен депутат с президента на Турската република, което е необяснимо, дори леко комично, защото при няколко дена беше излъчено на срещата с Макрон как
Ердоган с ръка му махна пръста, която той искаше да го прегърне по-свойски. Той, знаете, Ердоган, Макрон има такава склонност да прегръща мъже, но това, което му се случи среща с Ердоган, беше показателно, че това не може с него така да се отнася. И преди 2 дена виждаме нещо, което е коренно противоположно. Не само, че нали, се показа близост, но те вървяха ръка за ръка. И аз дори като мъж, наистина за мен това е някакси много... Изключително странно. Мюсюлманин да хване християнин, да го води някъде, да не е било към някоя стайчка. Борисов се хвалеше, че обикновено с 200 прави някои неща, сега го подкараха с 200 и него в някаква посока. Но това е показателно сега съвсем сериозно, че среща е инициирана от турския президент. Няма как един обикновен български депутат, пък бил той и бивш премиер, да поиска среща. Борисов е по-скоро необикновен депутат. Не може да го отречем, защото всъщност той е неформалния лидер в момента, макар и друго лице от неговата политическа формация да стои начело, но всички ние знаем какво означава. Аз съм напълно съгласен, че нищо случайно в политиката, в дипломацията, особено много и в геополитиката, не се случва и всеки един такъв белег външен е проява на нещо, което е скрито зад кулисите. Действително споделям напълно мнението ви, че това вероятно сочи за някакъв скрит интерес на турската държава. Вижте, те не са много нещата, които Турция може да поиска от България, защото в последните години Турция, благодарение на нас, на българите, се превърна в газовия хъб, по-скоро и енергийния хъб на Югоизточна Европа. Реално с отказа на времето от България да изгради Симпоток, имаше един проект, който правителството на Иван Костов отказа и той мина директно в Турция. А можеше да бъде България този хъб. Това беше първоначалната идея на руската страна. С отказа от Южен поток и изграждането на Турски поток с 4 приемни терминала за втечнен газ, с връзката, която имат с газопровода, който идва от Иран, с трансанадолския газопровод, който е връзката от Азербайджан, Турция наистина се явява като газов хъб. И в този аспект, когато имаш такава концентрация на транспортни коридори и разполагаш с количество, трябва да ви кажа, над 66 милиарда кубика газ потребява Република Турция. 66 милиарда. Имайте едно сравнение да ви направим. 1992 година Турция потребяваше 7 милиарда. Турция потребяваше 5 милиарда, ние потребявахме 7. А колко потребява Европейския съюз или колко потребяваше и колко потребява сега, за да може да го направим сравнителен анализ с Турция, например? Значи те потребявах, да не съм прецизен, но някъде между 180 и 200 милиарда бяха количества, които получаваха от Газпром. Постепенно това започна да намаля. Проблема е, че Европейския съюз ограничи всички инвестиции, които бяха насочени в местния добив. И практически това е един предизвестен край на една лоша политика. Фактически сега със спирането на доставките през Украйна, единственото трасе остана тук. Разбира се, още е здрава една от 4 тръби на 2 потока, 1 и 2 в Северен поток. Там може би вашите зрители знаят, че взривиха само 3 от 4 тръби. Дори Това е интересна информация. Аз не я знаех, че всъщност съществува една действаща. Едната е здрава. Аз дори бях миналата година в Германия, бях в Франкфурт, когато по местната телевизия, която е местния канал, предаваха една среща, която направи немския бизнес с неофициални представители на Газпром и те поставиха въпроса: пуснете ни поне тази здравата тръба, която може да бъде пусната. Разбира се, руската страна каза, че това технически е съвсем
изпълнимо, но има политически причини, които не може да се случи. И за това, после те поставиха въпроса, ако може да увеличите количествата с течнен газ, да получаваме. Германия има 4 терминала, също изградиха такива много бързо терминали за течнен газ. Отново отгоре беше, няма никакъв проблем за да увеличим количествата с Няма танкерите. технически, но има политически. Но казаха следния факт. Нашите кораби стоят на пристанището, вие пускате другите кораби, наши стоят и се обърнат и отиват там, където не ги карат да чакат. Европа води една политика, която не е необходимо да коментираме. Тя е вече за мен така в един финал. Това просто не може да продължава по такъв начин. Но да се върнем на Изглежда самоубийствена. Икономически и социално самоубийствена политика. Точно така. Но да се върнем на Турция. Вижте, аз коментирайки това посещение, аз наистина съм смутен като мъж, като гражданин, като човек, като експерт, какво се договаряха тези двама да кажем, че са мъже. По мое мнение, важните въпроси, където може да има интерес Турция, специално в контекста и в светлината на това, което се случва в момента и което се обсъжда, и те са Турски поток да е застрашен от Южен поток, който беше спрян 2014 година, и нещо може би около договора с Боташ. Така мисля аз, вие ще кажете повече, вие сте експерт в... Не, моята експертиза не е в това. Това тук е геополитика. Тук Боян Чуков и другите, нека те да се произнесат. Но, вижте, Турски поток не е застрашен, защото Ердоган осигури сигурността. Това, което германците не направиха с Северен поток 1 и 2, Турция го направи, въпреки че има поне 4, на мен са известни, опита да бъде атакуван и да аварира Турски поток. Един е по суша и това са официално обявени. Сигурно има повече, които не са официално обявени. Един беше по суша при година и половина, когато имаше диверсанти украинци и руснаци, между прочим, с тях. Те бяха заловени, не можаха да взривят компресорната станция, която нагнетява газа през Черно море, и другите бяха по морското трасе, като се атакуваха. Обърнете внимание, не само Турски поток, а и Син поток. Тоест, наистина Турция ще да бъде поставена в много критична ситуация. Но в общини тези, които вземат тези решения, те не се интересуват от последиците. За какво е този газ, кой го ползва, какво ще се случи. Тях това не ги интересува. Не е важно я да има, важно он да няма. Това е нашия принцип. Аз мисля, че доколкото, поправете ме ако греша, но Турски поток, този, който минава през България също, е единствената тръба, единственият път, по който тече руски газ към Европа в момента. Да, те са две тръби, които вървят успоредно. Да, така е. Те влизат... Искам да кажа на вашите зрители нещо, което трябва да се знае. Те са и ваши, гледат и вас в момента. Да. Той минава през Черно море, излиза на турска територия, преминава през Турция и влиза в България. Турското му име все още го няма. Газа влиза в България като руски, след което се връща от едната тръба към Турция. Тогава, като влезе в Турция, тогава го приемат Боташ, а другата тръба, Странджа 2, тя е за България, за Гърция, Македония и всички останали. Сърбия, Унгария и така нататък. До къде стигат тези доставки? До Западна Европа какво достига? Стига до Австрия, до Баумгартен, а през Баумгартен имат връзка в Италия, те просто могат Германия, там вече влизат в европейската система. Така че това, сте абсолютно прав, това е единствената инфраструктура, която има връзка за подаване на руския газ. И между прочим, като го казваме руски газ, какво е значението, крайна сметка?
чие Да, газ. природният газ, той си е природен газ. Единственото значение е цената. Цената, транзитните такси, това откъде ще минава, понеже вие сте експерт в областта газови доставки, газова карта и газовите пътища, да разясните за нашите зрители, поправете ме ако греша, но България можеше да е на това място, когато се строеше тъй наречения Южен поток, без да се минава през Турция. Нали? Имаше такъв проект по този начин да се изградят нещата и май някаква част от това трасе и в момента се ползва в този коридор, който е по турски поток. Аз при малко казах, първо беше Син поток, който отказахме и отиде в Турция. След това правителството на Орешарски отказа Южен поток. Спомняте, дойдаха 3 американски сенатори начало с този американски, който в Виетнам първия ден попада в плен, Джон Маккейн. Те натиснаха Орешарски, по някакъв начин го убедиха, а те убеждават явно с отработени средства. Умело. Да. На Джон Маккейн, между другото, принадлежат крилатия израз, че Русия е една бензиностанция с ракети, който някак странно беше припознат после от един наш български политик. Добре известен. Но да се върна значи на това, което ви поставихте. Да, Южен поток беше проектиран, бяха отчуждени терените, трасето беше маркирано, просто той беше готов, дори почнаха бяха доставили тръбите. След като те отказаха, се изпълни другия така наречен турски поток, който ползва трасето на Южен поток. Но по-важното е, че той влиза първо в България и тогава отива в Турция. Тоест той отново влиза първо в България, прави завой към Турция и тогава е пред от минава през компанията Боташ и тогава отново тръгва нагоре. Не, нагоре отива на другата тръба, тя се продължава. Вижте, знаете, аз си мисля колко е важно наистина човек да разгледа геополитически нещата, защото една православна държава, каквато е руската държава, с всичките доказателства, които ние правим като друга православна държава, но тя избра да мине първо през вражеската държава православна, но да не отива в друговерната държава, в мюсюлманската. Има нещо, което не може да бъде променено от никакви конюнктурни събития. Това е интересна подробност. Аз не знаех, убеден съм, че огромна част от нашите зрители не знаят, че тръбата на турски поток, тъй наречения, първо влиза в България, завива към Турция, минава през компанията Боташ и тогава... Тя влиза в българската станция Странджа и оттам обратно тръгва по старото трасе на трансбалканския газопровод. За да завърша, явно в политиката има и някаква частица от историята, която носи опита, носи идеята, която в крайна сметка ни прави такива, каквито сме. Значи православна Русия не се е доверила на мюсюлманска Турция и въпреки, че сме вражеската държава, все пак ето тези, които приказват така против православието, да разберат, че това има значение. Има значение. Вероятно е така. Има значение, според мен, и така излязлата в публичното пространство достъпна информация, и то не само в наши медии. В Wall Street Journal излезе официална информация за сериозния интерес на един голям икономически и финансов играч на международната сцена. Това е един фонд Elliott Management, който е известен с високата доходност, която дава на своите акционери и който, поне по мои виждания, е известен с изключително успешните си сделки по изкупуване на подценени активи и продажбата им после на многократно по-висока цена, като така осигурява печалба за своите акционери. Разбира се, те си защитават интереса на акционерите. Тази компания излезе официална информация, че е заявила официално желание и се обсъжда, т.е. подписали са договор за конфиденциалност, тъй наречения NDA, Non-Disclosure Agreement,
с българската държава, което означава, че са започнали преговори и до сега наличната информация, че се обсъждат се няколко варианта, имат желание да участват в този проект Турски поток, като участието им да се изразява в това, което има България като участие в него, под няколко различни форми се обсъжда в публичното пространство. Едното е само изкупуване на дълга, който Булгартрансгаз има за изграждането на тия части от Турски поток. Там преструктуриране на дълга, тъй като той в момента е с много високи месечни лихви. Другото, което се обсъжда и което има изобщо пуснато и нашите зрители много внимателно трябва да следят белезите, че се обсъжда изкупуване или поне преговори за възможно в бъдеще придобиване на части, на дялово участие тяхно в Булгартрансгаз, както и да се купят някакви допълнителни съпътстваща инфраструктура, като дейта центрове, оптични кабели, които не са публична държавна собственост. Тук дебело трябва да обърнем внимание, дебело да го подчертаем, че самата тръба е публична държавна собственост. Тя не може да бъде придобита като актив, но това може да бъде заобиколено чрез първо промяна последваща. Сега тези белези трябва да следим в опити за законодателни промени, примерно член 98 от Закона за енергетиката, ако бъдат направени промени в него, и да могат да се въвеждат такива изключения за съвместни дружества, за стратегически партньори или, по мое мнение, много вероятно да се направи опит за примерно един нов член да се създаде за оперативна концесия за 35-40 години и те ще използват всъщност целият ресурс от това, от този проект. Сега, тук аз съм си направил аз от газови доставки не разбирам, но разбирам от право, поназнайвам и от финанси. И съм си направил една проста сметка, сравнително с един малък анализ, какво печели България в момента, т.е. какво печели тя от транзитните такси, по този транзит, който минава при този обем, който е в момента, тъй като може би нашите зрители не знаят, но към настоящия момент има един допълнителен данък, който е за обем руски газ, който минава и то е 10 евро на мегаватт час, който внася изключително голям обем от свежи финанси в хазната. Този данък, акциз, да го наречем допълнителен, 23-та година мисля, че беше въведен от правителството на 23-та е на Орешарски. Не Орешарски, по-скоро е на Асен Василев. Служебния кабинет? Да, служебния кабинет, мисля, но не съм сигурен. Беше въведено това по време на управлението на някой от коалиционните кабинети или без значение, всъщност. Да. И това беше обсъждано в момента да бъде премахнат този данък, но към настоящия момент той продължава да е действащ, този акциз. Сега, простата сметка показва в момента България какво получава като приходи. В момента излиза при този обем, че България получава от тези такси, мрежовата тарифа, те наричат транзитни такси от преминаването на природния газ, около 300 милиона евро и има допълнителни едни 1,85 милиарда. Това са близо 2 милиарда, които може би дори цифрите да не са точни. Тук категорично подчертавам и обръщам внимание, че нямаме претенции за точност и за изчерпателност, защото стъпваме само върху публично достъпни данни и върху някакви общи сметки. Около 2 милиарда от този допълнителен данък или приблизително България изкарва един много сериозен приход в размер на 2,5 милиарда, например, който влиза в бюджета. Тези задължения, за които говорят за изкупуване, те са, пак сутринта мисля, че слушах коментар на министъра Жечо Станков, каза, че говорят за изкупуване или става дума за интерес към външен дълг в размер на 280, не 240 каза. Милиона евро. Евро. Да, т.е. около 500 милиона лева. Ами,
Господин Павлов, на мен ми се струва, някак си ми прилича това на сделка кон за кокошка. Така поне на външни белези. Сега ние ще опитаме да направим някакъв анализ. Има огромна разлика между това да се купи дълг, да се преструктурира, да се даде по-ниска лихва, с това да се купят дялове в български компании или пък дори допълнителна инфраструктура. Разбира се, тук няма само негативи. Смятаме просто кой би спечелил най-много и кой би загубил най-много. Няма спор, че може би такова участие, дори само в дълг е някаква гаранция, т.е. някакъв щит е стратегически, например от продължаващи атаки на чужди диверсионни елементи да атакуват тази газова връзка. Въпреки че на мен малко ми прилича на ситуацията в филма Хлапето с Чарли Чаплин, когато пращаха детето да счупи прозорците, за да може бащата да ги оправи. Какъв е вашия поглед, вашия анализ върху това, което изложих, макар и малко по-обстоятелствено? Аз ще ви обърна внимание на последния пакет от санкции, които Урсула фон дер Лайен обяви, като каза, че следващия ще бъде пълно ограничаване достъпа на руския газ. Тоест, тези приходи, които казахте, които вие коментирате, могат да станат нула. Така е, няма спор. Това е риска за елият менеджмент. Няма спор. Така, но знаете ли какво се случваше с течнения газ? Европейския съюз дълго време плащаше на американците за руски газ. Просто сменяха само конусментите на танкерите, които го превозваха. И от всичко това има един губещ, огромен, когато са страните от Европейския съюз, и един голям печеш, каквато са Съединените американски щати. Между прочим, ако си спомняте, преди 2 години най-големият им завод за втечняване на газ аварира и те, мисля, че още не е почнало да работи, но те продължават да доставят американски газ, който практически не е техен. За незапознатите, конусамент е вид ценна книга, в която е инкорпорирани правата за даден товар. Това е от Кодекса за търговско плаване и е изключително важна тази книга, защото тя с нея, чрез нея на практика може да се смени собствеността на един товар 10 пъти и още докато пътува. Да се върна на това, което вие поставихте. Значи, ако има такава вероятност, а тя обяви фон дер Лайен, американците са ни съюзници. Съюзници са на руснаците, съюзници са на нас, защото ние ако спрем транзита за тази част на Европейския съюз, ние сме приключили. Както Булгаргаз натрупа такива задължения и в състояние на технически фалит, веднага ще последва това с Булгартрансгаз, защото Булгартрансгаз и в момента изгражда инфраструктура, в случая от Гърция, от Сидорокастро нагоре. Тя прави се един такъв байпас, който да увеличи газа, който идва от Гърция, който между другото той ще бъде реверсивен, той може пак да се насочи в тая посока. Просто ние, на нас в момента, за съжаление, ни е отсъдено да бъдем само зрители. Ние не можем първо да проумеем за какво иде реч. Второ, когато няма и да проумеем, просто ще ни информират какво трябва да направим. Но каквото е да стане, това много е важно да се съхрани транзита на България и нейната позиция като на това географско място. Защото ние години, мога да кажа, дори столетия, след като България се освободи, ние само черпим негативи от това си място. А то е голямото предимство.
което за съжаление нашите политици така по-скоро не можахме ние да намерим политици, които това да го завъртят така, че то да бъде предимство. Негатива да го превърнат в позитив, защото той действително е въпрос на политика, на дипломация, на геополитика. Това стратегическо място възлово България на кръстопът, защото тя действително е на тази граница между Европа и Азия и същевременно между севера и юга. И само да приключа с това, което вероятно Елият менеджмент планират. Но ако си спомните, преди няколко години, когато започна да се говори за приложението на третия енергиен пакет и тази вертикална структура, която представлява Българския енергиен холдинг с предприятията, които са и търговци, и оператори на системата. Те го поставиха, дори имаше едно решение на Европейската комисия, което ни задължаваше. Мисля, че имаше един спор, не знам докъде стигна това дело. Те продължават да поставят въпроса. Тогава може би те искаха да влезат на мястото, което сега точат зъби други хора. Но въпросът е, че така или иначе ние трябва да осигурим транзита през България и той вероятно ще се ако това се случи, ще намали до някъде тези такси, но той ще гарантира. Опитвам се да избягам от това, което каза Борисов, че бъдещето им съществуване. Да. Опитвам се да избягам от това, което Борисов един ден каза за транспорта. Това е много лошо, но много хубаво ще го направим. Да, така да не звучи. Да, действително съществува, но то е само хипотетичен риск от санкции, от пълна забрана и отново дори хипотетичното участие на елит менеджмент пък по никакъв начин не гарантира, че тези санкции, ако бъде взето решение за налагане, ще пак няма да ги наложат и тогава риска да се поеме от елит менеджмент. Но аз някак си мисля, че американската държава е доказала умението си да брани интересите икономическите на своите компании навсякъде по света и за да е предприета подобна стъпка, вероятно имат убеждението, че имат лостовете да повлияят, включително на Европейската комисия. Сметките простите показват една изключително неизгодна сделка, ако се придобиват дялове в българската компания Булгартрансгаз, ако се придобива допълнителна инфраструктура, дейта центрове, оптични кабели или, разбира се, после може да обсъдим за какви точки съм написал приблизително и хипотетично да следят за какви белези за бъдещи опити за законодателни промени. Защото според мен тук е напълно възможно някой да лобира пред българските власти или пред отделни личности, неизвестно кои и как, изцяло в ущърб на българския интерес, в ущърб на интереса на българския народ и на българската държава. Да се прави такъв договор с инфраструктура, която докарва, може да са 300 милиона, но при пълно натоварване, тук пак по публични данни, просто сметки, може да изкарва дори само от транзитни такси над 500 милиона евро. Т.е. по 1 милиард годишно може да изкарва. Хипотетично, разбира се, ако пълно натоварване направи. Оставям настрани данъка, който е допълнителния, който се взема на всеки мегаватт час 10 евро, защото аз не мисля, че той може да оцелее дълго време. Той носи най-много приходи в хазната, но той е икономически нелогичен в един нормален пазар да бъде налагана подобна санкция с такъв акциз, въпреки че това е някакъв знак или белег или подход на протекционизъм, какъвто, например, ето Тръмп с голям замах го прави спрямо всички държави. Защо пък България да не може да си позволи да го прави, защото това вкарва наистина огромни обеми свежи пари в бюджета. Тъй като това се оказва, както вече казахме, единствена тръба България, защо да не се възползва от това положение и да го запази, поне докато може. Защото живеем в един свят, в който сме взаимно свързани. Спомняте ли си, когато Асен Василев увеличи тази акциз в десетки пъти, дигна си носа и започна да живее в някакъв розов свят. Какво се случи?
унгарския Орбан каза тогава, ние пък като преминават вашите транспортни средства, ние ще пък ги наложим реципрочно такава такса. Ако ние сме самодостатъчни, да. Ако ние сме затворена икономика, да, но ние сме но знаете ли, ние никога не сме били по-отворена, отколкото сега. Ние сме толкова зависими отвън. Толкова сме поставени в ситуацията, която ние практически не ще може да решим. Така че аз считам, че такива едни действия, които облагодетелстват българската държава за сметка на другите държави. Не санкционираме Русия. Ние наказваме случая Унгария, Сърбия, Австрия. Това винаги има отрицателно политическо и международно отношение. Така че трябва много внимателно към тези неща. Между прочим, и Булгартрансгаз, и Булгаргаз работят по работят в условия на регулация. Крайна сметка не може да слагаш такива утежняващи параметри при ценообразуването на транзита, при ценообразуването на продажбите, които са извън пазарните условия, защото ето до нас боташ. Ако ние го правим така, утре те могат да го направят. Значи трябва да има някакви правила. Малко в края на епизода и до боташ, но на мен ми се струва изключително нелогично изобщо да се водят преговори за продажба дори на допълнителна инфраструктура, която не е публична държавна собственост, или дори на дялове, или обсъждане на такава оперативна концесия, при положение, че само от транзитни такси този проект, тази газова връзка през България, която минава, тя докарва на България при пълно натоварване над 1 милиард лева годишно. Това означава, че дори целият дълг, който е поел Булгартрансгаз за изграждането на тези връзки, поправете ме ако греша, но не само тази част, която се обсъжда, изобщо всичките му задължения са около 1 милиард евро, означава, че това за 2 години ще бъде платено. Тук изобщо не слагам тези хипотетичните там 2 или 3 милиарда евро на година в бюджета, които са от тези въпросните 10 евро акциз допълнително. Дори те да изчезнат, защото те са пазарно нелогични. Дори само от транзитните такси, ако ни изкарваме, това е абсурдно. Това е сравнимо с това да имаш актив, който ти носи, да кажем, наем 1000 единици, 1000 лева и ти да го продадеш за 2000 лева и някой друг да започне да взема този наем. Ние сме го правили това с АЕЦ Козлодуй, ако си спомняте, по същия начин. Значи ние се отказахме от работещи блокове за някакви хипотетични компенсации и видяхме докъде, какво загуби страната като цяло. Работи ли и тук някой, вероятно, срещу интереса на държавата и на българския народ? Вижте, всички, които са отвънка, работят за своите интереси. Въпросът е дали ние имаме някой, който да защити нашите интереси. Лошото е, че ние нямаме национално отговорни управляващи, т.е. да бъдат държавници. Ние имаме политици. Аз съм дълбоко така резервиран относно кой какво прави. Дори както започнахме разговора да го водят за ръчичка един от бившия премиер в Сараите, може би това са Сараи, вероятно. Един от неформалните лидери. Така че това показва, че има нещо, което не е на ниво държавническо мислене и поведение, в крайна сметка. Той така води, между другото, така видях, води съпругата си. Ако сте го виждали по неговите митинги, на това ми заприлича. Това поставя въпроса дали всъщност изобщо има български политик, който е способен да защити българските интереси. Да оставим на страна въпроса дали иска. Нали, че може да се водят преговори зад колисни, които да са в ущърб на българския интерес на държавата, то дори да искат политиците, ако такава е ситуацията, те е възможно изобщо да не могат. Всичко да им се нарежда и така оказваме се в една ситуация на компрадорско
правителство и компрадорско управление. За тази част от нашите зрители, които не знае, компрадорите са тези местни лица, които са съдействали на чуждия капитал да превземе местния пазар, да го наводни, да го източи, да изсмучи от него ресурса. Това е португалски термин, защото компрадорите в Макао и в югоизточен Китай са били тези съдействащи в колониите, където съдействат на колонизаторите да извлекат, да изсмучат целия ресурс от местния пазар. Аз си мисля, че може би на нас исторически ни се налага периодично да обществото, народа да иска сметка на тези, които надробяват една такава каша. Това, където звучи много лошо народен съд, да го наречем трибунал, но някой трябва да сложи всичко на масата и да поиска отговор. Защо хора подписахте това, което е против интересите на българския народ? Ами не случайно от 9 милиона ние сме 6 милиона. Защо е така? Всичко, което ни се случва, причината е в нас. А това, че някой отвънка иска и ни ощетява, той е в негов интерес. Той защитава своите хора. Ердоган защитава Турция и вижте как направи една действително не регионална, тя вече става надрегионална сила. Така е, действително. Тя иска да бъде глобален лидер, тя със сигурност е регионален лидер, но там да кажем, че е въпрос не само на нейно желание, на икономически възможности да бъде такъв глобален лидер, но те са на бързата писта, стъпили са в правилна посока и летят натам, защото имат лидер, който мисли за държавата си и за хората си. Какъвто е Орбан, какъвто е Тръмп, какъвто е вероятно Си Цзинпин, какъвто вероятно е Путин, който мисли за собствените си хора. В България обаче се оказва, че няма такъв или поне, как да кажа, трайно няма лидер, който да прави такива стъпки, защото по делата ще ги познаете. Иначе много политици се заявяват, че защитават твърдо българския интерес, но се оказва, че някакси после... Пак се връщам на това, защото няма отговорност, защото тя винаги е колективна, т.е. тя е лична безотговорност. Те се крият зад решение на Министерски съвет. Ето, наскоро, когато започна атаката във връзка с договора с Боташ, Министерския съвет са го приели. Министъра на финансите с някакво особено мнение, но всички са го приели. Защо го приемат? Ако те имат персонална отговорност и после се изправят пред съда и съда да им каже: господа, ви сте причинили такава и такава щета, конфискува ви се цялото насъбирано богатство. И тогава така ли ще правят? Дълго време ще мисли този, който се слага подписа, било то с особено или без никакво особено мнение. И това не е проблема на нас. Личната отговорност трябва да бъде като основен принцип. Много сполучлив преход направихме към темата. Да поговорим за казуса Боташ. Това е една много често спрягана думичка, много често спряган израз в публичното пространство и в публичния дебат. Действително, какво знаем за него? Договор, който беше подписан началото на 2023 година между българската държава и турската компания Боташ за капацитет. Осигурен капацитет транзитен. Поправете ме ако греша. Нали, аз гледам само публични данни, правно как стоят нещата, като за съжаление България се задължава да плаща този капацитет, да е осигурен, да има достъп до турските газови терминали за втечнен газ, независимо от това дали преминава газ. Тоест само за капацитета да е запазен. Допълнително дължим пари за газ, ако такъв природен газ минава оттам, и този договор е за много голям период. Мисля, че са 13 години. 13 години. И всъщност излиза, че България трябва да плаща една
колосална сума от 500 000 евро на ден. По 1 милион на ден излиза, че ние плащаме за един запазен капацитет, възможност за достъп до тези терминали, без да ги ползваме. От началото на година сме 550 хиляди, защото има ескалация на цената. Индексация. Да. Ами, за да поговорим за този договор с Боташ, трябва да поговорим за събитията преди него, защото когато правителството на Кирил Петков взе решението да преустанови плащането на природния газ към Газпром, обявявайки, че Газпром едностранно са ни го спряли природния газ, ние се оказахме в много тежка криза с липсата на гориво. Две думи още малко само за това спиране. Когато то беше по повод искането на руската държава да се плаща в рубли. Защо поиска така президента Путин? Защото техните авуари над 300 милиарда в европейски банки бяха блокирани и всички договори за случая за природния газ бяха в евро и затова той се разпореди, докато не влязат в тяхната сметка, в тяхната банка, защото плащанията ставаха през швейцарските клонове на Газпромбанк, докато не влязат в тяхната банка в рубли, да не се приема плащането. И това е съвсем нормално. Преди малко говорихме за запознати сме с този интереса. механизъм. Мисля, че на всички стана известно. И вижте какво се получи тогава. Значи ние, между прочим, веднага излезна министъра, тогава беше Александър Николов и каза, ние нямаме проблеми, ние имаме такава сметка, значи ние ще си плащаме. След това се намеси Асен Василев и Кирил Петков и развалиха, практически денонсираха договор. Ние нямахме вече договор, защото те не го изпълняват. Тогава се оказа обаче, че ние няма откъде други да получаваме газ, защото терминалите на остров Ревитуса в Гърция, има лотови за регазификация, за да може да получаваме оттам природен газ, бяха резервирани и изкупени. Между прочим, бяха изкупени от български фирми. И тогава ние влязохме в тази криза, ако си спомняте, газа стана безкрайно скъп. Не можеше ли, господин Павлов, тези български фирми, при положение, че са български, да дадат, да бъде потърсен път, те да отстъпят на държавата тези свои запазени лотове, за да не се стига до тази ситуация, в която е поставена държавата? Можеше, ако държавата не беше на някого. Когато държавата не беше частна. Да, държавата беше тогава на Асен Василев и на Кирил Петков и те искат своите фирми, а не те другите. Те не са техните фирми. Нищо, че са български. Значи не може. И затова тогава започнаха подготовката на другите трасета. Действително беше направен внос от Турция, като там, както казахме преди, 4 приемни терминала за регазификация на втечнения газ и по трасето на Боташ те идваха до българската част. Има една особеност в турската система. Влезе ли вътре в системата газ, той вече не е нито руски, нито... Точно това ще да е моят въпрос. Като експерт газов, господин Павлов. Всъщност, някой може ли да гарантира при такъв договор и такава ситуация фактическа, че няма да ползваме същия този газ, който влиза така или иначе първо на българската станция, компресорна, отива в Турция и после ни го продават през същия този договор с Боташ 13 годишен, където плащаме и за капацитет, уж за втечнен газ. Има ли как всъщност този природен газ да се разбере той и руски, турски, азерски или американски? Не, може. Само да се довърша. Значи, влизайки в турската система, газа вече става турски. И ние, въпросът е, ние на техен вход доставяме 10 единици, на техен изход към нас вземем 10 единици. Това, че
газа за тях е по-изгодно да не го транзитират от азиатската част, ще вземат от този, който идва от Турски поток. Това е въпрос на тяхно решение. От Турски поток, който минава през България пак. Да. Но вижте сега какво се получи. Когато служебният кабинет на Гълъб Донев трябваше да реши, това беше беше в края на неговия мандат. Тогава министър беше Росен Христов. Поправете ме, ако греша. И тогава директор по това време на Булгаргаз. На Булгартрансгаз беше Владимир Малинов. И Деница Златева на Булгаргаз. Да. Но какво се получи тогава? Значи, тук имаше едно нарушение на всякакви технологични изисквания за такъв договор. Тук става дума за договор, който е дългосрочен и инфраструктурен. Януари месец беше подписан договор с Боташ. Януари месец, в който ние се задължавахме да плащаме от 24-та година да плащаме тези цени за регазификация и за транзита, без да направим пазарен тест. Значи, по принцип, когато се прави такъв договор, който е свързан с инфраструктура, дори преди да почне да се проектира, както беше с Турски поток, се прави пазарен тест и се подписват обвързващи оферти. Значи, преди да почна аз да правя този газопровод, с вас се договаряме, вие казвате, доставете ми, господин Павлов, 10 единици, аз казвам, окей, ще ви доставя, подписваме, вие и аз, и се ангажирате вие към мене. И аз след това, тази инвестиция, която правя, тя вече е обща инвестиция. И вие имате отговорност. И както сега се получава, Боташ си търси парите, ами си ги търсим от тези, където бяхме се подписали обвързващи оферти и бяхме разпределили тези количества. Защото количеството, които подписахме, са далече над нашето общо потребление. Като извадим от общото ни потребление, Станков казва 3 милиарда, по-малко са, 1 200 от Сокър остават 1 800, ако е вярно това, което казва Станков. А нашите количества там са над 2 милиарда и половина, 3. Тоест, тук идеята не е била да бъде доставен газа за българския пазар. И е правилно, добре е помислено. То е направено за регионалния пазар. Работят са проекти. Там април месец президент Радев беше домакин на така наречения ринг на солидарността. И тогава бяха тук наредени всичките глави на балкански, на регионални, на южноевропейските държави. Поляка беше тук, всичките бяха се събрали, само че вече те знаеха, че ние сме подписали с Боташ договора. Тоест, вече те знаеха, че ние сме се изхитрили. Малко стана хитър Петър, обаче без да сметнем, че Настрадин Ходжа е по-хитър. Тоест, ние сме купили предварително, заявили един капацитет, който преди още да е обезпечен, да има на кого да го продадем. Точно така. Моят въпрос обаче тогава е, господин Павлов, защо за 13 години? Защо за такъв чудовищно, такъв дълъг период? Да. Преди него искам да обърна внимание. Тук, може би, правителството на Гълъб Донев постъпи много така правилно постъпи в една обстановка, в която се очакваше да се преустанови подаването по Турски поток. 4 официални съобщения имаше и на ТАС, и на Песков, и на Захарова, че са правени опити да се взриви Турски поток, да бъде прекъснато. И тук логично е да имаше алтернатива. Само че идваме на вашия въпрос. Служебен кабинет с 3-4 месечен мандат подписва договор за 13 години. И тук отговор няма. И тук, както и да се опитват те да го обясняват, този ще да кажа катамарана, няма да казвам министър Христов, както и да се опита да го обясни, с някакви срокови, с какво ли не, това е много атакуемо и това трябва наистина да се носи отговорност. Освен това... Това е финансов и правен абсурд. Да, освен това в парламента, когато имаше комисия, там излезна информация, че Деница Златева, която трябва да го подпише, предния ден се е прибрала в България. Тя
случило се нещо. А Росен Христов е подписал от нейно име на следващия ден и после като се прибира, дай тя да го доразпише. Това го казват в парламента, в парламентарна пред комисията, която беше формирана за това. Така, и майче пред целия парламент. Тоест, тук наистина има кой да отговаря. Лошо, че какво от това? Той най-много да проведе катамарана си и няма обаче да покрие вноските, които ние правим всеки ден. Това е огромен проблем. И за съжаление той е и сянка върху репутацията на президента, защото такива проекти не се подписват така. Той ги събра всичките глави, държавни глави от региона в Солидари Ринг. Аз бях там, като толкова внимание и радост беше изразена. Илхан Алиев беше от Азербайджан, беше външният министър Сяро на Унгария. Въобще тук се бяха събрали много хора. Само, че хора, защо трябваше да подпишете договор предварително и всички да го знаят, че вече ние сме клекнали и нямаме, ако стане някаква бела, те ще вземат, ако не стане, няма да вземат. Това е проблема на този договор. Проблема е първо, че се изпревари, после направиха пазарни тестове, те не ги обяха, защото те не се случиха. Няма интерес. Ама вече те знаят, че ти са подписал. Така че тук... Аз като адвокат ви казвам и на нашите зрители, че аз лично категорично не мога да се съглася, че нямало способи този договор да бъде прекратен, защото видиш ли там имало неустойки, има различни правни похвати и способи за оспорването на тези неустойки, дали те са екзорбитантни, дали пък няма някоя, сега няма да издавам някакви тайни, защото това са действително правни възможности, които може и трябва да бъдат ползвани от българската държава, но без да видя този договор, защото пък много странно защо крият неговото съдържание, това няма как да бъде разбрано или да бъде дадено компетентно становище. Тук виждам само такива квази псевдоспециалисти, които нито един от тях не е юрист, но обяснява, че той не можел да бъде развален този договор. Това просто не е вярно, тъй като преди да бъде направен подробен анализ, всеки един договор може да бъде развален. Всеки един договор всъщност може да бъде прекратен. Той е действал до сега. В този случай. Но вие като адвокат знаете, че договор без да бъде парафиран от правна дирекция, няма как да бъде гледан. Значи, ако договор е направен от правна дирекция на Боташ и на трусна държава, това е друга така... Оставяме правния нонсенс, правния абсурд. Господин Павлов, знаете ли как ми изглежда, ако трябва да дам пример на нашите зрители? Това изглежда като ние да умираме от жажда, тук в България да се изсипва на българска територия, на тази станция да се изсипва един водопад, поток от вода, ние обаче да не го ползваме, да го пускаме по едни улии и той да отива в турската държава, след което да подпишем един договор и да плащаме по 1 милион на ден за капацитет, по който ще може да вземем вода, за да не пием, за да не умрем от жажда. Отделно, че за самата вода ще трябва да плащаме. И дори не го и ползваме и продължаваме да плащаме за този капацитет, при положение, че той така или иначе тази вода животоспасяваща минава през нас. Колко по-абсурдно може да стане ситуацията. И тук напълно се съгласявам, че изобщо не става въпрос за право, изобщо не става въпрос за технически аспекти. Става въпрос за политическо решение и то не българско, за геополитическо решение. В никакъв случай няма защита на българския интерес и само си помислете обаче, ако сега излезем и направим някакво нарушение на обществения ред, просто да обърнете едно кошче, ще дойдат да ви арестуват и прокуратурата ще образува за хулиганство. Не, такава. Член 325 от НК, което в най-добрия за вас случай ще бъде за дребно хулиганство. Тук ни прокуратура, ни никой стоят на страна като ни чули, ни видели, а имаме такава огромна щета. И тази щета по общи сметки около 4 милиарда лева държавата за този период ще бъде. Напълно съм съгласен, че тя е обект на предоговаряне. Това може да бъде решено. Въпросът е на каква цена. Този, който го е подписал, в случая ако е Росен Христов, който щял
щял да съди, аз го слушах като каза, че той сега щял да съди България за това, че правата на човека са нарушени. Той наруши нашите права с 4 милиарда и иска още да отежни това. Разбира се, всеки е свободен да завежда каквито прецени искове. Аз тук... Ние също имаме права. Ние също имаме права. Разбира се, всеки един от нас има права и държавата има права. Аз тук дори не коментирам отделни личности, коментирам самия акт на подписване, начинът по който е подписан, условията при които е подписан, че то е абсурд. Политически е ясно, че е взето като решение в даден момент, но то е правен икономически абсурд, който уврежда държавата с най-малко 4 милиарда. Сега сме на път да постигнем друг такъв абсурд с условията, които се предоговарят или се договарят в момента с целият менеджмент, защото едно би била ситуацията да ги допуснем да изкупят, да рефинансират дълга и да са в някакви условия, в които не влизат като съдружник в българско дружество или не получат концесия или не получат друга инфраструктура, която не е публична държавна собственост, но въпреки това ще имат интерес за тях, независимо под каква форма. За една американска компания, нека не се лъжем, те да имат участие и възможност, лост за влияние върху единствената газова връзка между Русия и Европа, при положение, че Съединените щати са огромен играч на газовия пазар, за тях е изключително ценно. Това става, дори и да е само дълг, става стратегически. Ресурс и стратегически договор и той ще бъде достатъчен гарант, такъв стратегически щит, това да не бъде атакувано. Съвсем различно е положението. Отново някой, ако продаде и предаде българските интереси, ние да загубим този огромен обем милиарди, който изкарваме дори и годишно, дори и само от транзитните такси, да не говорим за акциза, от който бихме изкарали между 20 и 30 милиарда за целия период. Вие мислите, че има толкова смели политици да направят това? Но това ще надигне хората. Аз не вярвам, че те ще до такава арогантност ще достигнат. Те, ако това го направят, те иначе не знаят къде се намират. Ето го договор разбуташ. То е факт. Факт подписан е и той уврежда всеки ден държавата с по 1 милион нещо да се случва. Освен заплахите от определено лице, че ще съди държавата. Нали, аз не казвам, че те не са, че са постъпили добре, зле, правилно, неправилно. Въпрос на конюнктура на множество обстоятелства. Просто казвам какъв е крайният резултат и констатирам, че няма никаква, както много правилно отбелязахте, реакция или действие от правоохранителните органи изобщо това нещо да бъде подложено на проверка, на анализ, да се разбере кое е наложило именно за такъв огромен период, без пазарния тест, който вие казахте, че се прави винаги при такъв тип сделки. Ето защо много важен беше днешния разговор, защото е по една тема, която е стратегическа за много дълъг период и за да не се случи втори боташ, защото за мен това, което се задава и което е заложено за сделката с Елият, е напълно възможно да се получи номер 2 на договора с боташ. Беше много важно да ги изговорим нещата, макар и разбира се да не може да е в пълнота. Очаквам с нетърпение малко повече подробни данни и ви каня за един втори анализ и като газов експерт, и като буден българин, който има становище по всички важни за него, за децата му и за цяла България въпроси. Благодаря. А вие, уважаеми зрители, ако ви харесва това, което правим, темите, които обсъждаме, това, че тук няма забранени теми или забранено мнение, политически некоректно дори да бъде, то може да бъде поставено, може да бъде обсъдено. Не забравяйте да гласувате, да се абонирате за канала, да поставяте въпроси, които ви интересуват, свързани с темата, ако искате да продължим с дадения гост, или пък да предлагате нови теми, които са важни и интересни за вас и не ги виждате в тези казионните медии, официалните в мейнстрима, защото този подкаст цели да събуди всички вас, да покаже пък на събудените, че не са сами, защото най-важното е на всеки буден да осъзнае, че не е сам, тъй като пътя за спасението минава през събуждането на
самите спасени. Тоест първо трябва да се събудят максимално много хора и да си помогнем сами. До нови срещи!